плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилуват. Има пита вика, ќе ми каже вика какви лекарства пи вика, таа се спада. 120 на 80 вика. И вика, от канала вика там и преди доктор там викна, Мерия вика, ќе ми каже какви лекарства си пил. А, нема да ти кажа, вика. И сега вика, ти видях она, вика, се фанат за главата, вика. Бе, лукот го смирува и го спушта притисокот, Да, да. за притисокот. И те смирува, ти ова, и ти прави се што треба. Да. Е страшно. Тия младите поучиша тука там и ги Они преобразува. гледаат дека има проблем. Не, во Шумен ми вика тој Димитар Шумен? Иванов, Аха. не друг еден пријател. Аха. Каков си ти македонец и таму река тато бе, немој да ни правиш проблеми бе. Абе како да ти правам проблеми, што да се пишам друго на пописот. Он ни раскажува приказната. И сега да се пушти тоа ќе се свени состојбата. А другиот овој што е на Гоце Делчев, што му е роднина, што е оперски пејач и што е композитор, како се вика. Он Давај, во една емисија добро го кажа, беше во Скопје се запознавме. Он вика во Бугарија има многу рече бугари со македонско потекло. да. Така е, тоа е Половин Българија, вистината. половин Българија. бе. Па остај ги тие луѓе ако сакат да видат бугари. бугари. Така. Но Да. немој ти мене да ми кажеш и кој ќе видат дека има македонци што се македонци, они ќе речат јас сум македонец. Да, бе. Ја ви кажев Ташко Белчев, наш еден познат, историјата, 4000 години македонска култура и цивилизација, на грците им се противеше од Егејско. Го сретнал овде во Бугарија милиција, возил 200 км, 150, 100, колку бе ти возиш километри, овде 80 и 150. И он рекол, јас сум македонец, Ташко Белчев. И милицајецот вика, ме гледа вака, абе и јас сум македонец, бе, бегај да не те фазам. Пази, он го изненадува со силата, му река, абе јас сум македонец, му рекол. И вака му лика, вака за застана и вака македонец. Абе и јас сум македонец, смеат. бегај вика да не те фати некој друг. Не смеят да се кажат, Да, не че са смее. македонци, защото после и работата, И работа, и пензија, и секи. всичко. Мене ми кажуваше во драма, ми го кажува прошлиот пат. Да го снимам од Серес, Дафина, од Серес човекот, да раскаже за Дафина, селото и така натаму. Ми вика, треба да земам пензија грчка. Ако ме видат дека сум снимил, ќе ми ја укинат, вика пензија. Како бе може во Европска Унија да ти укинат пензијата, бе? Така. Кај го има тоа, бе? За твое, да кажеш мислење, лично да ти укинат пензија. Тоа го нема ни у фашизам, бе, тоа е невидено нешто. И грците са още по... Тие се исто е. сърцени. И И тогава Кафандалис и Молов, тук българино, Кој се селеле? подписват договор, уния да ги гонат като българи, Аха. и тия от тука всичко нагоре по Северна България. Да, По Северна България, като сега не е имало народ. така е. И всичко изселват нагоре. Да. И част от тях пак се връщат тук. Тук по наши села. А тук две-три семейства, ние бехме деца. И там срещу нас, цялата къща така, направия основите на къщата и ги побара по македонския въпрос и ги дигна нагоре по Северна България. И сумати години стоя така, сега да се върна, направия ги, ма тия старите си видяеме. А тия другите замина едните за Варна, другите по Петрич, на друга там и че знаят. И се они ги учат децата дека македонците се бугари. И кога дојде, Да. македонци. Во Грција ги учат Македонија е грчка. Кога прашаш ти, чекај бе човече. А вие сте ненормални бе луѓе. А Как гърците най-много вина имат гърците за ликвидирането на Македония. Даже и Александър Македонски гърците го убиват. Сега днешният град Александрия, значи он като се връща от Индия насам, и он бил е много разумен човек. И като се връща насам, и тук му кроят, видиш там му кроят му хората, да го засечат и да го убият. Обаче он, понеже има мозък в главата и войската, сумати от тях са измерили. Оттам влизат през морето, скали обаче... Недостъпен район. Недостъпен район. Обаче минава до там, отзад и ги ликвидира. И като се връща вече, сега днешния Александрия град,
там остават за известно време и македонците ги кара да се женат там за персики, така. бракови прави, да. И сумати народ има там. Да, И даже значи, хората са го чекали с душа да минат там, защото он и пътища им е правил, и такова, къщи им е правил, разбираш, и са го чекали като душа. Що? И когато се връщат вече от Индия, и там в това, и човека го ликвидират, гърци. А гърците почнали да надигат, за да напуснат вече армията и да не отиват, защото имало и гърци в неговата армия. И дай това... Атинци имало, они денеска гърци ги викаат. Тогаш гърци термин немало. Се дали имало и немало, тој се со многу фалсификати тешко се докажува. Александър Македонски ги е завладел там и под негово влияние са били много години. Али во Библијата ги вика ахајци. Да. И се како може овде ахајци, па после ги вика грци. Какви грци ако се ахајци? Македонија и Ахаја вика. Може да е Светото писмо фалсификат. Ахаја се вика местото. Кај се Грција? Како може да има Грција кога се вика Ахаја? Тоа е во нулти век, кога Исус бил. Пишувано. Први, втори век пишувано. Значи тогаш немало Грци. Дава един филм, единият беше английски, а другия какъв беше, не знам. И в единия го дава Петерас го прави, не знам те кои го прави. Да, дека бил хомосексуален, бил ваква, да го прави дата. Другия филм, като дава, значи, действително с какъв си е бил и какво правил. Значи. И дава как пак една гъркиня, татко му на Александър вземал някаква гъркиня за жена и она съдейства и го убиват. Дава как го убиват, татко му. И тогава Александър поема, още млад, поема войската и вземал е тогава и гърци във войската и други такива народности вземал. Има голяма войска и тогава тръгнал да завзема. Половин света взел. Ме казва, питаме детето, госпожо, толкова ли са били лоши комунистите, казват, да са унищожили всичко? Защото е имало някакъв урок, предава се, че тия животни изчезват, други изчезват, разни други работи, нали? Така, живота как... И букаките животни самата истината, която, нали? И обаче детето, защото е от такова семейство, и те са му говорили, че комунистите са били толкова лоши, че всичко... И казват, толкова ли са били лоши тия комунисти, казват. И дори това е промиването на историята. Мама моде, как го втълпяват на хората, педераска работа. Сега той во Грција пробуват и овде. Другото момиче също предава там да скалъка и ми казва, работим, казва, с едно момче македонче, казва там при нас. Много хубаво момче. Разбираме се идеално. И то с нас, и ние с него. Просто работим идеално. Сложно. Да. И казва, вие българите не сте били, вика, толкова лоши, колко нас ни учат там. Ето има хора, които промиват им мозъка. Ето виж, българите са лоши, македонците са лоши. Това е така. Това, което не е истина. А това не бива да става. Историята е тая, която беше. Помни се, еди какво си, това е така, стълкновенията как са, войните как са. Това е историята, това е истината. Това е да каже истината, какво е минало и какво е станало. Какво нова история ки пишем, нашия там... Имаме мръсник Каракачано, поначало, като почна, Македония, такова. Са си еба майка, са се отдели. Та с бат Бойко, не знам защо, и платия на американците, не знам колко самолета, а самолети не дадо и парите, самолети няма. Седна лошади път платия лошадна, такова, и ни ги няма. Няма, взимай парите, дръжки. Аз съм от там нашия край горе. Граница между Македония и България нямаше. От Златарево нагоре беха само осъвите камъни. Не знаеш какво осъв камък? Там ограничено. Едната страна пише Федеративна република Югославия, а другата пише Народна република България. Обаче телена мрежа няма. Колоя няма. Абсолютно нищо няма. Да, има само... Ние имахме застава
войници на Хаджиица горе над Гега, от Златарова и отгоре Гега, там над Златарова и Гега отгоре имахме една подвижна двойка, двама човека минават по границата. Нямаше нито пътека да се изорано да се вижда, че минават такова. И се живеехме от... Стоян Герасимов от Клуч, селото, го знаете? Кажи, да, знаем го как. Го знаете? Не, вие го видите там, той е близко до Златарево, така? Да. Той во Баптистичка црква ли каде, што ја го снимав со него, многу го се дружавме. И го снимив за затвор што... От Ключ с това баш македонец от Ключ е. Да, Заедно учихме първо в Разлог и седна служихме заедно. И в Разлог аз го защитавах, защото дребен таков и Фред. Кой го мине го ударя го, кой мине ритне го. И Фред го такова и аз го защитавах. И он е запълнил. Видяхме в казармата и там също. И аз ги защитавах. И сега като така, вика, само вика, като се седна за твоето име, вика, ако не беше ти, вика, аз доста, вика, нямаше да остана, вика. Аз ги защитавах там. И командантов што бил главен, да му рекол, дај да му дајме, вземал човека, тап, со историите, како ти знаеш, од кај знаеш да градиш? Ете, тоа е тоа градителство е. Васка Илиева песната. Песната, нали, е по това въпрос. Возми зидале 9 мајстори, тоа е вистински настан во Кратово, што се зида Рада невеста. Тоа е вистински настан. Им паѓал мостот и ја зацидале, тоа е како слика, да покажеш со срце и душа дека треба да се гради. Така. Отидел съм, аз там имам приятели. И како се градени тие сводови стојат, имаме ние Еленски мост, имаме тамо негде на кај после Галичник, Тресонче, северно, ваков еден мост да го видиш, да се чудиш како е направен. Ости, аз ми е тук интересно, он беше булдозерист с булдозер, C100. Тук има Петрово, Петрово там, Яново, и там има такъв мост направен от това време. Значи, от това как е направено това, и отгоре е толкова дебел. Он с C100 от там верма и не е мръднал. Сега с цимент да го направят, ти падне. Не може. И еден овчар оди по тој мостот со овците. И сега, како што оди ти не го гледаш, ти мостот е ваков. И идеаш на планинци, тој и се тргнав јас, знаеш. И му викам, кој го градел мостот? Ми вика римјаните. И седам вакам, римјаните, викам, Цезар дојде овде у планина во Тресонче, уđум, кај што нема жив човек да го гради мостот. А викам, вие градители сте, ние Стамбул го градиме, ние сме градители, викам, сега кажем, кој го градил мостот. Цезар дојде да ви го гради мостот. Тоа мајсторство со камен, со лакови, со се. Отидел съм там, некој път съм минувал, ама точно на моста не съм видел. Мостот е надвор од патот, можеш да одите малку по... Значи по патот, нагоре, село Тресонче. С Менче аз трябва да дам телефона на Менче и адрес да ви дам, да видиш. И с нея отихме там, при тия приятели там, и знаеш как станахме приятели. Довадат на Смолен, село Смилян, Смилянски бог, е това бог. Има панер на този бог. И отиват там, и този мой приятел, Комако, селито, чува че приказват на македонски и он покрай мен веднага отива при них, закарва ги и ги разкарва там, ода там, черпе ги, такова, и им кажува, вика, аз вика имам един приятел македонец, вика, отиде кога сел, вика, минете надолу, вика, можем да се обадите, вика. И аз тук отгор, на това, на нашия човек тук правих там един портал. Правих и жена се обади, яла, вика, тук, дойде, вика, тук едни хора, вика, търсят, вика. Довадам тук, селито ги изпратил тук и ние, они 7-8 човека. И тая Менче, она сама с них. И там в една стаечка там седнаваме, атнаваме, пийнаваме, наприеме си обед. И им служих аз вино на всичките. Служих им и ги спратих да си бегат. И тия отиват до Петрич, на тая изчезва чантата. Женска работа.
вътре и бижута, телефони, она работеше в Министерство на земеделието. И чантата изчезва. Връщат се, а аз пак идех там да работа. Връщат се, жена на памет се обажда. Яла, вика, проблем, вика. Какво проблем е? Довам тук, чантата, вика. Чантата не вика тук. Бе, момче, викам, аз ако тук чанта, аз ки възстигне 100 пъти до Петри ще вия до край. Нема, бе. Не, тук, вика. Я викам, викам да каже кой номер, викам, за телефоните, викам, да звъним, ако тук нека да ки звъни. Звъниме, нема нищо, значи. Дай другия телефон, звъним другия, нема. Викам, айде, тръгвайте от тук в Петрич в полицията. 3-4 пъти отивам в полицията, там не беше. Това са говеда, бе. Накрая ма нервера. Викам, да, ви ебам майката да ви. И накрая един вика, вика, одете, вика, бе, може да мине, вика, така, пуснат, вика. Как я пуснат без документи, бе, ти нормален не си, бе. И тръгвам за надолу и долу на Първомай. На Първомай, добре, че при мен, Донче беше при мен, от тех, и уния пред мен, и аз по них карам. И на Първомай спира, и това, къде дойде тук с нея, ти ли вика звъниш? Ти ли звъниш? Момче, ти нормален не си, бе. Първо, че аз карам, нито знам ни телефон, нито знам нищо, нито името ти знам. Ето викам с Донче, ти правим обед. Откъде ки ти звъна, аз викам на те. Я вика, обади се. И аз, ало, и так затворя от телефона. Они от тук тръгват и тук на Капатово. След реката, това село. Капатово. Не Капатово, а Коновлади. Следващото село, долу. Спират да питат на жена, да й се по правилния път. Обаче, жената седи до него и той се простега през нея, отваря вратата и бутнува чантата. След много разправа, че по него една кола, тия тръгват и по них една кола развиваш, ту пред них, ту зад них, обаче вика, тама вика надолу стигнава, вика, подминава, вика и изчезнава. Они взимали чантата и още им да, обаче като бракнали вътре, като видели, че вътре бижута, 3 телефона служебни, пари, не знам ти що разбираш. Айде. И оттам одим долу на митницата и оттам викат, момчета, вас ки бе пусна, вика, не мога да пусна без документи, как я пусна, вика. И аз съм вратех, случайно така, викам, момчета, викам, вие си вървите, осайте ga нея, викам, аз всичко възможно ки направя, викам, ки ме докара там, къде кажете, викам. Нема да остава. И тия така се спогледава, вика, това може някой ненормален и да вземе да изнасилва, да такова. Спогледава се, не, вика, ки остане, вика, един, вика, от нас. Добре, да заповеда. Айде, вика, сега, вие си вървите, айде, вие двамата, качи се в колата, дойдем тук, така над вечер, и седнаваме тук да апме да пинем, къде и они не смеят ни да ядат, ни да пият, хората са притеснени. И аз не мога, защото и аз се притесних. Изкарава мен виновен. Ама не мога да им кажа нищо, защото всеки, който е така, на такова положение, всеки си мисли, че ти си свършил тази работа. И викам, айде, горкачи, и викам, айде, сега легайте тук. И викам, събале, ставаме и директно за София. И сутринта станах, 7 сата станах, чекам ги тук, към 8 сата се знае, кажах им да закусат, не искат. Щом не искат, айде в колата. Качам ги в колата, с моята кола, директно в София. И там се обадих на едно мое момче, оно таксиметърджия. Викам, аз не мога да ги намеря къде е македонското посолство. Викам, искам да му откажа. Нема проблем, викам, знам къде е, ки му откара. И аз отивам там в Люлин, оставам моята кола, качваме се в него в таксито и оттам в вашето посолство. Отидеме и веднага човеко, значи останах толкова възхитен от този човек. Ама се оказа се че бил от тия там, кажи го, албанците. Такова потекло. Ови, како се викаше, Али...
Алити? Алити? И такова нещо беше. Забрил съм го вече. И човеко направи всичко възможно. И некъде тук. От тук нагоре идея за 2 часа и нещо. И там, виж колко 1 час на мута човеко там. Обажа се там в Скопие, до това, до оне. И оттам изкара там документи, всичко направи. И вика, айде, вика сега, това вика за 24 часа. Повече вика не въжи. Тръгваме и они викат, ти не остави, вика, Благоевград, вика, ние оттам си бегаме. Он вика, не, веднага вика се връща пак в Петрич. Там вика, защото там сте регистрирани, там вика, и оттам ги такова. И аз оттам газ, в 3 часа бех тук. Одим в полицията, айде па мамицата им има невера, само ще не да ги псува там, значи. И айде както идея, взимаваме вече, почти на смашаване беше. И оттам, долу на митницата, викам, няма се притеснявате, къде каже, там ме карам, няма да го остава на пътя. Значи. Одим на митницата и уния почнава да се смеят там вашите. Вика, ниста, правители съм се, знаеш колко вика такива като вас, вика, опатия, вика, без документи, без такова, вика. Не сте, вика, правители, не сте последните. И една мен, че уйде там, имаше някакъв отдел от техния отдел там, фонд земеделие там. Нещо имаше. И уйде там с една жена говори. И она вика, ние вика, кива откараме на Струмица, кива качем на автобуса, вика, и се приберете. И викам, добре, щом такова. И уни ги взима, а аз се обърнах обратно и се прибрах. И дойдех тук, викам 9:30, обая се менче. И вика, пристигнахме се, вика, и жената благодарна. Благодарна, че сме свършили работа. И оттам седна станахме като брат и сестра, значи. И се уважаваме като брат и сестра. И постоянно се слушаме, постоянно и с тия от Щип. Не, от Пробищип. От Пробищип са. От Пробищип. И вика, искам, вика, да ми дойдете, вика, на госта. Менче, кога да дойдем, сестра, викам. Имаме много работа. Не, чекаме, вика, да дойдете. Добре, вика, Мари, и аз на събота неделя. На жената вика, Мари, качуй се в колата тук. И от тук директно за Скопия. Одима, жената на чака. А она мъже и починал. Починал сама, останало момчето от мъже и от другата мъже, от втор брак. И точно тогава ние предвидим, ние не знаехме. И онова момче с 2 момичета в колата и някой ги отепал. И она жената бере гайде да погребение, такова. Въпреки всичко, значи като идеме, и това нещо каза го накрая вече. И викнала там по-голямата и сестричка, не сестра ми, дъщеричка. И едно момче, едно момиче, как до 1-2 часа се песни, не знам защо, не оставя на такова. И по-нора викам, менче, викам да почиваме, викам, стига толкова, викам, да ни пеят, викам, тук хората. И на другия ден, тегин за Пробищип. Одиме и тия другите ще беят с них. Единият от тия шофьора ще ги караше, където тук се разправяме за това, и долу на пътя на чакане, и оттам за каране, и в хотел, в ресторанто. Тия всичките, да видиш, като са строили в колона като войници и начакат. И ние още влизнаваме, и като почнава да ме пригръщат, като почнава да ме целуват, и вика, такива хора, вика, ние не сме видели като вас. И аз бех взимал вино, ракия малко бех взимал, вино бех взимал повече така. И викам, това тук, викам, да вие сладко. Маста притрупана. И до мен седна, той е собственик на хотел и на ресторант. И така пригръщаме, вика, ова, вика, мое. Викам, жив и здрав да си, алал да ти е. Хотел, вика, ова, вика, и ова мое. И такова ме чука по гърба, вика, ова, вика, и твое. По всеко време, вика, кога искаш да дойдеш, вика, и се разполагаш, вика, това, вика, твое. Викам, благодарен съм,
Ама дали ќе мога да довадам? Тоа да не е Црешово топче, хотелот. Не помна. Аха. Не го помна. Голям хотел и Голям голям хотел. хотел. Може Така да... е на Угорница е. Така малко нагоре. Тоа е Црешово топче. И оттам седна и они тука ми доведа и от тука изпраща и към Смолян, разбира се, с Донче, Мудия. И така се вързахме, разбира се, станахме много големи приятели. Значи. И се ма карат, ела. Сега дойде други трима, там от... оттам бе некъде. Оттам и от тия фонд земеделие там па. Та дойде тука и ние ги посрещнах така и станахме приятели много големи. И сега да доведа Сандански, там имаше нещо събиране така по този повод. Обадихме се, аз уидех, взема ги там, кара ги там, ядене, пиене, викам всяки да с мен, не, вика, ние трябва, вика, да бегаме, вика, на Благоевград, вика, там начакат, вика. И така една вечер беше, викам, живи и здрави тогава, айде. И оттам седна вече, аз не мога вече така, не се наем да пътувам на дълги разстояния и не сме се видели от тогава. Иначе се обаждат така от дощ на ветър. Блажени са бедните по дух, защитнивно е царството небесно. Блажени са ония, що плачат, защо тие ке се утешат. Блажени са милостивите, защо тие се помилувани. Блажени са чистите по сърце, защо тие ке го видят.